Здравейте, приятели! Искам да ви покажа първото си изобретение за 2017. И това е бетономеркачка. Изцяло създадена от подръчни материали. Варел 2 мм горещо подцинкован. На практика е вечен. Едно редукторче, едно моторче и едно зъбно колело. Ето ще покажа как работи. С възможност за въртене в двете посоки, с заключване. Може да се изсипва от двете посоки. Ето и цялото задвижване. Съвсем елементарно. Почти се не чува, че работи. Тази страна има удобна дръжка за преместване, която се прибира. Ето го има заключено в долно положение за измиване. Това е всичко. Успех на всички!